че отново сме в Неговия дом и аз се радвам да видя всеки един от вас. И въпреки, че е лято и въпреки, че е топло, ние пак сме събрани, въпреки, че имаме своите грижи, имаме своите ангажименти, на слава на Господа, че не сме забравили да отделим време за Неговия дом, за Неговото събрание. И аз искам да ви насърча с един много кратък псалом, познат на всички нас, с който да се насърчим, с който да ви призова да хвалим Господа. И това е Псалом 100 и той казва така: възкликнете към Господа всички земи, служете на Господа с веселие, елате пред Него с радост, познайте, че Господ е Бог. Той ни е направил и ние сме Негови, Негов народ и овце на паспището Му. Влезте в портите Му с славословие и в дворовете Му с хваление. Славословете Го и благославяйте името Му, защото Господ е благ, милостта Му трае до века и верността Му от род в род. Амин. И аз ще ви призова да се изправим всички заедно и нека да хвалим Господа и нека да го призовем на това място. Словото казва да го хвалим, Словото казва да благославяме името Му. И много често, когато на нас ни е трудно да хвалим Господа, и ние сме обесърчени, и ние сме отчаяни, и ние сме наранени, и ние сме в загуба, но Словото казва да хвалим Господа. Защото Словото знаем за Йов, който казва, че Господ дава, Господ отнема. Но ние трябва да благославяме Неговото име. На всяко време, на всяко място, без значение ситуацията в нашия живот, ние сме призовани да го хвалим. И тази вечер, когато сме събрани в Неговия дом, нека да го хвалиме. Когато имам, кажи Господи, когато нямам, аз ще те хваля. Моли се с мене, кажи когато съм радостен и когато съм тъжен, аз ще те хваля. Когато мога и когато не мога, аз ще те хваля, Господи. Халелуя! Когато успявам и когато се провалям, аз ще те хваля, Господи. Защото моята хвала не зависи от обстоятелствата. Но моята хвала е към Тебе, защото Ти си благ, защото Ти си добър, защото Ти си милостив към мене. И Словото Ти казва, Ти си добър Бог. Ти си добър Бог. Славословете името Му. Господ е добър. Милостта Му трае за винаги. Халелуя! Затова ние Те хвалим, Господи. С причина и без причина аз Те хваля, Исусе. Защото знам, че Твоето име е достойно за хвала. От изгрева на слънцето до залеза. Халелуя! И аз ще насърча себе си и ще кажа, душа моя, защо си отпаднала? Весели се в моя Бог, весели се в Господа. Той е спасение, Той е избавител. Той е моят канара, Той е моят покров. Халелуя! Господ е вечният ми дял. Няма да се боя какво ще ми стори човек. Заповядай на душата си да хвали Господа. Заповядай на душата си да издига Неговото свято име. Няма друг като Него, достоен за слава, издигнат и превъзвишен. И в трудност ще те хваля, и в радост ще те хваля, и в беда ще те хваля, и в проблеми ще те хваля. Халелуя, защото Ти си достоен, Господи. Мой Бог е силен да избави. И тази вечер остави на страна Твоите проблеми. Призовавам Те, остави на страна Твоите нужди, Твоите мисли и се насочи към Него. Единственият и достоен за слава, който стои на трон от праведност, който е бил, който е и който ще бъде завинаги. Халелуя! Хвалим Те, Исус! Величаем Твоето свято име, Господи! Достоен за слава! Алелуя! Извикай слава на Господа! Кажи слава на Бога! Халелуя! Нека Твоите уши да чуят, Твоята уста да каже слава на Господа! Аз ще го хваля, изповядай! Аз ще го хваля с тази моя уста! Аз ще го хваля! Аз ще Му принеса жертва на хвала! Аз ще Му принеса моят принос тази вечер на хваление! Халелуя! Благодаря Ти, Исус! Благодаря Ти, Исус! Благодаря Ти, Исус! Амин! Халелуя! Готови ли сме да хвалим Господа? Защото Той заслужава.
Халелуя, нека му изпеем, изгрява зората и пее земята хвала. Изгрява зората и пее земята хвала. Хайде, нека се радваме. Създател на всичко, създател на моята душа. О, кажи му още веднъж, изгрява зората. Изгрява зората И пее земята хвала. Създател на всичко, създател на моята душа. О, нека! Всичко в мене се стреми да те познава, Господи. Всичко в мене те скупне да те прославя. Да те прославя. Кажи му на вечния цар. На вечния цар да бъде слава, на Божия Син да се поклони. За всичко, което понесе смъртта си, че възкръсна и победи. Твоята милост е тъй голяма, Твоята любов ни И освободи. от твоята надежда. Твоята надежда изпълва сърцата, с теб ще живеем завинаги, завинаги. Хайде, нека издигнем ръце. Издигам ръце и те хваля пред целия свят. Спасител на всички, спасител на моята душа. О, и всичко. И всичко в мене се стреми да те познава, Господи. Всичко в мене не скупне. Още веднъж му кажи. И всичко в мене се стреми. И всичко в мене се стреми да те познава, Господи. Всичко в мене не скупне да те прославя, да те прославя. О, кажи му. На вечния цар да бъде слава, на Божия Син да се поклони. За всичко, което понесе в смъртта си, че възкръсна и победи. Твоята милост е тъй голяма, Твоята любов ни освободи. Твоята надежда изпълва сърцата, с теб ще живеем завинаги, завинаги. О, кажи му, изгрява зората. Изгрява зората и пее земята хвала. Създател на всичко, създател на моята душа. О, и всичко. Всичко в мене се стреми да те прославя, Господи. Всичко в мене не скупне да те прославя, да те прославя. Цар да бъде слава, на Божия Син да се поклони. За всичко, което понесе в смъртта си, че възкръсна и победи. Твоята милост е тъй голяма, Твоята любов ни освободи. Твоята надежда изпълва сърцата, с теб ще живеем завинаги, завинаги. Цар да бъде слава. Божия Син да се поклони. Хайде, изпей го с мен. Всичко, което понесе смъртта си, че възкръсна и победи. Твоята милост е тъй голяма, Твоята любов ни освободи. Твоята надежда изпълва сърцата, с теб ще живеем завинаги, завинаги.
живота ти. Халелуя! Халелуя, халелуя, халелуя. Халелуя! О, халелуя! О, нова песен! Нова песен е в мен. Ще пея по-силно от преди. Запей с мен. Запей с мен. И всеки спасен ще хвали с радостно сърце цялата земя. Нека пееме. Хайде, кажи му заедно с мен. Заедно с мен, търсещи Исус, присъствието свято, заливани с любов, звук на хвала, надига се в нас. Нека запеем и да прогласим. Нова песен е в мен. Ще пея по-силно от преди. Цялата земя. Нека пееме си всеки, и всеки спасен да хвали с радостно сърце цялата земя. Нека пееме всички заедно. Халелуя! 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 Нова песен е в мен. Ще пея по-силно от преди. Та земя. Нека пееме. Хайде, кажи, всеки спасен да хвали с радостно сърце цялата земя. Нека пееме. О, да, Господи! Да, Татко Небесни, ние днес избираме, Господи, да Те хвалим. Ние избираме, Тате, да кажем халелуя в нашия живот, да кажем всемогъщ си, Господи, величествен си, Татко, и ние даваме всяка една скръб, даваме всичко това, което не е от Тебе, Господи, днес, и го заменяме с Твоята радост, заменяме го с Твоят мир, заменяме го с Твоята любов и казваме да на Теб и не на дявола. Халелуя, Господи! Благодарим Ти, Тате! Благодарим Ти, Господи! Халелуя! Разменям скръпта си. Разменям скръпта си. Разменям срама. Разменям киса,
веднъж. И казвам да, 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 Господи. И казвам да, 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 Господи. И казвам да, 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 Господи. Амин. Хайде, разменям. Разменям срамя си, разменям срама, разменям ги за радостта в моя Бог. Разменям. Разменям скръбта и болестите, разменям ги за радостта в моя Бог. И всички заедно и казвам да. И казвам да, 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 Господи. И казвам да, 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 Господи. И казвам да, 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 Господи. Амин. Хайде всички заедно. И казвам да, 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 Господи. И казвам да, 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 Господи. И казвам да, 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 Господи. Амин. Още веднъж кажете да на Господа. И казвам да, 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 Господи. И казвам да, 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 Господи. И казвам да, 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 Господи. Амин. Амин. Халелуя, Господи! Наистина казваме да на Тебе, Тате. Ние казваме да на Тебе, Господи. О, величаем Те, Татко. О, величаем Те, Господи. Тате, ние сме днес тук пред Тебе, Господи, за да Ти се поклоним, Тате. И аз вярвам, че Ти благославяш, Господи, всеки един мой брат и сестра, които днес са дошли, които са отделили това време за Тебе, Господи. И ето както нашата сестра се помоли, Господи, въпреки че толкова много хора са в почивки, толкова хора са в момента в отпуска, Татко, ние сме тук, за да Те хвалим, ние сме тук заради Тебе, Господи, ние сме тук не заради хората, ние сме тук не защото е неделя, Господи, а сме тук, за да можем заедно, Татко, да пеем, заедно, Господи, заедно да Те величаем, о, заедно да Ти се поклоним, Господи. О, за това, Татко, множества спасени се кланят пред Твоя трон, Господи. Халелуя! И ето, Ти виждаш и нас, Господи, виждаш и нашите сърца, как ние днес идваме и Ти се покланяме, Господи. Покланяме Ти се, как ангелите, Господи, пеят. Халелуя! Свят, свят, свят е Господ. Ние Ти се покланяме по същия начин, Господи, като пеем. Слава да бъде на Твоето име до века и вовека. Халелуя, Господи! Ти си достоен да отвориш книгите. Ти си достоен. Агнето е достойно. Халелуя! Халелуя, Татко! Халелуя, Господи! Множества спасени кланят се пред трона и пеят песента на лица. Преминалите в слава и бъдещи свети ще пеят песента на лица. Кажи му още веднъж: множества спасени. Множества спасени кланят се пред трона и пеят песента на лица. О, преминалите в слава и бъдещи свети ще пеят песента на лица.
име славно, Исус, най-велико Исус, ти над всичко си. Царе и господства над власти и сили, Исус, ти над всичко си. О, кажи му още веднъж. Исус, име славно, Исус, най-велико Исус, ти над всичко си. О, царе, царе и господства над власти и сили, Исус, ти над всичко си. Пеят ангели, свят си и земя небе, свят си, ти си възвишен, свят си, завинаги свят си. Хайде още веднъж, пеят ангели, пеят ангели, свят си и земя небе, свят си, ти си възвишен, свят си, завинаги свят си. О, това е за теб. Бил ли си изкупен? Бил ли си изкупен? Бил ли си простен? Вечно бе хвала на Агнеца. Щом носиш името му, щом носиш името му и ходиш в свобода, вечно бе хвала на Агнеца. О, хайде, вечно бе! Вечно бе хвала на Агнеца. Пеят ангели, свят си и земя небе, свят си, ти си възвишен, свят си, завинаги свят си. О, пеят ангели, пеят ангели, свят си и земя небе, свят си, ти си възвишен, свят си, завинаги свят си. Пеят ангели, свят си и земя небе. О, да, Господи. Свят, О, ти си свят, Тате. ти си възвишен, свят си, завинаги свят си. О, да, Господи. Твоето име. О, нека му кажем Исус, Твоето име. Исус, име славно, Исус, най-велико Исус, ти над всичко си. Царе и господства над власти и сили, Исус, ти над всичко си. О, Исусе, Исус, име славно,
най-велико Исус, Ти над всичко си, Царе и господства над власти и сили Исус, Ти над всичко си, пеят ангели. Свят си и земя небе, свят си, Ти си възвишен, свят си, завинаги свят си. О, да, Господи, завинаги си свят, Боже мой. И Тате, ето Ти през тази седмица си се прославил, Господи. И ние Ти благодарим точно сега, Господи, за това, че Ти си ни опазил през тези дни. Дали е било на работното място, дали е докато шофираме, Господи, докато се прибираме, Господи. Ти си ни опазил, Татко, защото Твоето Слово казва, че дявола, той иска да погуби, той иска да убие, иска да открадне. О, но Ти, Господи, но Ти, Тате, Ти ни защитаваш с Твоят Святи Дух. Ти изпращаш ангелите си за мен, казва Твоето Слово, да не би да ударим ногата си в камък. Халелуя! Господи, ние декларираме това Слово и ние вярваме в това Слово, че Ти ни пазиш, Господи. И ние Ти благодарим за това, че Ти ни пазиш, Татко. Ето, Господи, ние сме тук от благодарно сърце, Господи. Халелуя! О, ние даваме сърцето си, Господи. Ние даваме сърцето си и купнеем за Тебе. О, да, Господи. Кажи му, искрено желая. Да, Господи. Искрено желаем, Татко, да хвалим Те. Искрено желая да хваля Те с цялото сърце, покланя се. Всичко вътре в мен отдава Ти хвала. Тебе величая, Господи. Давам Ти сърцето си и душата си. За Теб живея, всеки ми
веднъж. Давам ти сърцето си и душата си. За теб живея всеки миг, всеки ден. Обитавай вътре в мен. О, за теб пропея. За теб пропея. О, кажи му, искрено желая. Искрено желая. О, да хваля те, да хваля те с цялото сърце. Покланям се. Всичко вътре в мене, отдава ти хвала. О, кажи му, тебе величая. Всички заедно, Господи. О, давам ти сърцето си и душата си. О, за тебе живея всеки миг, всеки ден. Обитавай вътре в мен. За теб пропея всеки миг, всеки ден. Обитавай вътре в мен. За теб пропея. Давам ти сърцето си. Давам ти сърцето си и душата си. За теб пропея всеки миг, всеки ден. Обитавай вътре в мен. За теб пропея. Давам ти сърцето си и душата си. За теб живея всеки миг, всеки ден. Обитавай вътре в мен. За теб пропея. За теб купнея. Халелуя, за тебе купнем, Господи. За Твоя глас, за Твоя добив, за Твоята любов. Ела, изпълни всяко търсещо сърце, Господи. Ела, изпълни всяка жадна душа. Ако си жаден, ела при извора да пиеш. Ако си гладен, ела и седи на Неговата трапеза. Ако си изморен, ела и поискай Той да ти даде почивка. Халелуя! Неговата свежест, Неговия дух освежава, Неговия дух съживява. Ела при извора, ела при извора. Исус Христос, който е способен, който може и днес да избави от огъня, който може и днес да избави. Халелуя! Аз се радвам, че мога да го хваля. Радваш ли се, че можеш да хвалиш своя Бог? Халелуя! Издигни глава, издигни погледа си, защото Бог е жив и Той е на своя трон. И защото Той живее. Халелуя! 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 Хвалим Те, Господи! Хвалим Твоето име, Исус! Величай душата ми, Господа! Амин! Халелуя! Халелуя!
ти имаш право да се зарадваш тази вечер. Имаш право да сложиш усмивка на устата си, на лицето си. Имаш право да бъдеш щастлив, защото Господ те е избавил, Господ те е спасил. И ти нямаш причина да бъдеш унил, и ти нямаш причина да бъдеш нещастен, и ти нямаш причина да си мислиш, че си паднал и не можеш да станеш, но Господ е мое спасение. Кажи: Господ е вечният ми дял. Господ е вечният ми дял. И аз прибягвам пред Него, под Неговия покров и съм спасен. Халелуя! Амин! Халелуя! Идваме при Господа и приготвяме своето дарение. Ще дойдем и ще принесем в Неговия дом нашето дарение. Ще дойдем с благодарност за това, което Той е направил за нас. Ще дойдем и ще Му се поклоним. Дори с нашето даване, Бог е достоен да Му се поклоним. Бог е достоен да принесем нашите жертви, нашите дарения. Всичко, с което ни е благословил, то принадлежи на Него. Ние нямаме нищо свое, но Господ ни дава всичко, което имаме. Халелуя! Затова приготви своето дарение и ще го хвалим, и ще Му се покланяме, и ще го издигнем отново. Дори чрез дарението си, Господи, ние Ти даваме слава. И това е нашето поклонение пред Тебе. Защото нашите сърца са радостни и благодарни за всичко, което имаме. А то е прекалено много, Господи. И ние Ти даваме днес, защото Те обичаме. Дай на Господа, защото го обичаш. Защото Той е единствен за Теб. Защото Той е единствен и няма друг. Амин. Тебе, Исус, какво богатство за мен да познавам Тебе, Господи. Тъй необятна волята Ти, Исус, е за мен. Богатство за мене да познавам Тебе, Господи. Тъй необятна волята Ти, Исус, е за мен. Отдаваме слава, цялата слава. Отдаваме слава на Тебе, Исус. Хайде, кажи го още веднъж с мен. Отдаваме слава, цялата слава. Отдаваме слава на Тебе, Исус. Всеки Те хвали, само в Теб и чрез Теб всичко диша. Всичко само в Тебе, да в Теб и чрез Тебе живее. Всеки Те хвали, само в Теб и чрез Теб всичко диша.
Халелуя, отдайте му слава. Дайте му слава, той заслужава. Халелуя. Халелуя. Халелуя, Господи, благодаря Ти, Исус, за Твоето присъствие. Преминаваме към молитва за всеки един, който има нужда. Има една нужда за майка, която се казва Юлияна, която е болна. Молим се за всяка една ваша нужда, изказана и неизказана. Молим се за всеки един, който е дошъл днес, Господи, пред Тебе и който е представил своята нужда. Господи, Ти си сърцеведец. Господ вижда Твоето сърце, Той вижда моето сърце. Дори дума да не е излязла от нашите уста, Господ я знае. Дори нуждата да не си изказал, Господ я знае. Ела пред Него. Пред Него е важно сърцето. Не как изглеждаш външно, не какво си облякал, не какво си обул, не какво си сложил или какво не си сложил, но пред Господа е важно сърцето. И Господ гледа сърцето. Може да изглеждаш най-духовния, а сърцето ти да е далече от Него. Или може да изглеждаш съвсем невзрачен и сякаш не знаеш как да дойдеш, но сърцето ти близо ли е до Бога? Сърцето ти търси ли го? Господ вижда. И Господ ще зачете това сърце, това отношение на сърцето. Затова ела днес при Него със своето сърце. Отвори сърцето си и кажи: Господи, ето ме. Ти познаваш сядането ми, ставането ми, влизането ми, излизането ми. Ти знаеш всичко за мен. Господ знае всичко за нас. Ние се скриваме от човек и човек не знае всичко за нас, но Господ ни познава. Затова ела такъв какъвто си. Отвори сърцето си и кажи: Господи, ето ме. Принасям пред Тебе моите нужди, моите купнежи, моите желания, моите очаквания, моите надежди, Ти ги знаеш. И ние се молим, Господи, за тази жена, която е болна сега. В името на Исус издигаме пред Тебе. Тя се казва Юлияна. Господи, Ти я познаваш. И ние вярваме в Твоето Слово, което казва, че в Твоите рани ние сме изцелени. Затова искаме Ти да дойдеш, Господи, със своята изцелителна сила и да докоснеш тази жена и да изцелиш от всяка нейна болест, от всяка нейна болка, от всяка нейна немощ, Господи. Идваме в името на Твоя Син Исус Христос и чрез кръвта пролята за нас на Голгота. Защото Ти умря за нас, защото Ти ни даде изцеление и спасение. Идваме с вяра за тази жена, Господи, и Те молим, покажи милост към нея. Амин. Молим се за всички наскърбени днес. Молим се за всеки един, който е претърпял в живота си загуба или преминава през трудност. Аз знам, че има много хора, които преминават през трудности, преминават през проблеми, преминават през всякакви изпитания. Господи, Ти си сила на живота ми.
Всеки наскърбен, Ти да утешиш, ние те молим, Исус. Всеки, който те призовава, Господи, с истина. Всеки, който, Господи, е казал, Господи, няма друг, при който да дойда. Идвам при Тебе днес. И изповядам при Тебе моите грехове. Изповядам, Господи, моите грешки. Изповядам всяка неправда, Исус. Защото при Теб не мога да скрия нищо. И те моля, Исус, Ти да отнемеш всяка скръб. Отнеми всяка тежест, отнеми всеки товар, Господи, и го замени с Твоята радост. Всяко безпокойство, аз говоря в името на Исус, да си тръгна от Тебе. И да дойде Неговият мир. И да дойде Неговата свобода. И да дойде Неговият съвършен божествен мир. Алелуя! Господ е в контрол на Твоята и моята ситуация. Затова се моли с вяра. Изповядай, Господ е вечният ми дял. Аз няма да се боя. Какво ще ми стори човек? Господ е сила на живота ми. Какво ще ми стори човек? И стигам очите си към хълмовете. Откъдето идва помощта ми? Помощта ми е от Господа, който е направил небето и земята. Той няма да задреме, нито да заспи онзи, който пази Израиля. Той ще пази влизането ми и излизането ми от сега и до века. И всички тези чудесни думи, които е казал псалмиста, Господи, те са вярни, Исус. Халелуя! Изповядам при Тебе, Господи, всяка моя нужда, всеки мой проблем, на моето семейство, на моите деца, на моите родители, на моите баби, на моите дядовци, на всички, Господи, хора, които викат към Тебе, Исус. Халелуя! Господ е тук. И Святия Му Дух е тук. Без Святия Ти Дух, Господи, ние не можем. Без Святия Ти Дух ние не сме способни. Без Святия Ти Дух, Господи, нямаме сила да продължим. Но чрез Твоята сила, Господи, можем да продължим. Ако се чувстваш отпаднал, ако се чувстваш уморен, това е защото силата на Святия Дух е някъде страни. Призови името Му, призови силата Му и Той е там, и Той идва. Извикай към Него тази вечер. Не искам да си тръгнеш, не искам да си дошъл на празно, не искам да си тръгнеш на празно. Не искам тази вечер да си легнеш и да си дадеш сметка, сгубих това време. Не искам да си изгубил и минутка в Неговото присъствие. В Неговия дом си дошъл, не пропускай секунда. Кажи: Святи Душе, изпълни ме. Святи Душе, изпълни ме с Твоята сила. Святи Дух, докосни ме с Твоята сила, съживи ме отново. Аз искам да почувствам отново Твоето присъствие. Аз искам да съживиш отново всяка част от мен. Да бъдеш толкова жив и реален, както си бил винаги. По-близо и по-близо до Тебе, Исус. Църква, нашия грях не е толкова, че правим това или онова. Но нашата грешка е това, че ние стоим далече от Него. И ние стоим и ние не се приближаваме към Него. И Той стои далече от нас. И ние не Му позволяваме да дойде. Той няма да дойде просто така. Той чака да бъде поканен. Не искам да Те хваля отдалеч. Не искам да Те хваля отдалеч. Искам, Господи, да бъда с Тебе. В Твоето присъствие. Да пия от Теб. Да живея с Теб. Аз искам да бъда по-близо до Теб, Исус. Кажи Му го, кажи Му го. Алелуя. В Твоя дом, в Твоето присъствие. Защото Ти ми даваш сила. В Твоето присъствие аз съм силен. В Твоето присъствие аз имам, Господи, мир, имам вяра. Ако си изгубил вярата си и надеждата си, отново Ти казвам: Бог може. Той не се е променил. Неговата сила не е отслабнала. Неговата мощ не е отслабнала. Ръката Му не се е скъсила, за да те спаси, за да те избави. Привдигни вярата си и кажи: аз ще вярвам на моя Бог. Аз ще търся моя Бог. Той е моята канара. Той е моят избавител. Той е яката ми кула. Ще прибягна при Него и ще бъда спасен. Словото Ти е верно и истинно, Господи. Благодаря Ти за Твоето Слово. Благодаря Ти за Твоето Слово. Ще се поклоним с още една песен, в която искам да Му кажеш:
колко е чудесен, в която искам да му кажеш колко си му благодарен, в която не искам да мислиш за твоите нужди и проблеми. Той може, той ще ги снабди. Ние ги представихме пред Него днес. Но искам в следващата песен да му кажеш от цялото си сърце какво значи Той за тебе. Че толкова много го обичаш, че толкова много го искаш, толкова много кажи: Господи, искам Те. Господи, има моменти, в които ми липсваш, не защото Ти си далече, но защото аз съм далеч от Тебе. Защото аз страня от Тебе, защото не Те търся, защото не мисля за Тебе. А Ти си толкова близо, Господи. Той иска близост с нас. Желаеш ли тази близост? Затвори очи, ако желаеш тази близост. Затвори очи. Погледни към Него. Издигни ръце в благодарност. И му кажи: Господи, нуждая се от Тебе. Искам Те, Господи, търся Те. Стремя се към Тебе. Жадува за Тебе душата ми. Жадува за Тебе душата ми. Духът ми, Господи, Те търси. Без Теб не мога, Исус. Исусе, обичаш ме, знам. Исусе, с Теб ще съм до край. Избави ме от мръсната край. Остави ме на Канара сега. Исусе, Исусе, обичаш ме, аз знам. Исусе, с Теб ще съм до край. Избави ме от пръсната край. Остави ме на Канара сега знам. Аз Те обичам, Ти си ми нужен. Каквото и да стане, с Теб ще съм до край. Спасител, най-добър приятел, ще Ти се покланям, докато съм жив. Докато съм жив. Исусе, обичаш ме, аз знам. Исусе, с Теб ще съм до край. Избави ме от мръсната край. Остави ме на Канара сега знам. Аз Те обичам, Ти си ми нужен. Каквото и да стане, с Теб ще съм до край. Спасител, най-добър приятел, ще Ти се покланям, докато съм жив.
ще ти